Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака. Продължаваме с адаптери, лист вюта и така нататък. А в предишния урок, ако не сте го гледали, ви съветвам да го изгледате, защото нещата са свързани. А в предишния урок, ви показах най-елементарния пример как може да използваме адаптер, array адаптер и лист вю, за да покажем най-обикновени неща, т.е. просто списък с едни имена. Въпросът е, че в повечето случаи ние имаме нужда от малко по-голям контрол. Т.е. първо имаме нужда от повече данни, а не само от един стринг на един ред. Също така имаме възможност от контрол как да се визуализират съответните данни. Защото ако имаме, примерно искаме да направим един лист view, който да показва кога кой ни е търсил по телефона, например някакъв лог на обажданията, ние имаме нужда на всеки един ред от лист view-то от името на човека, телефона, дата, т.е. повече от една стойност. Така че първият проблем, който имаме с предишния пример, е, че трябва да работим с наши данни, а не просто с един стринг в масив. А вторият проблем, който имаме, е, че трябва да може да контролираме външния вид. Кое къде да бъде? Нямаме само един текст, имаме няколко текста. Как ще бъдат разположени, какъв ще бъде падинг, големина, цветове и всякакви такива чудеси. Така че в това видео всъщност ще ви покажа как да адресираме тези два проблема и как да ги оправим. Така че постановката е стандартна, празен проект, нищо не е по-различно от стандартно генериран проект от Eclipse. Имам едно Activity, имам и един Main Activity, един Layout, който в себе си съдържа един List View, нищо повече. Просто съдържа един List View, който може да го взема от Composite. Така че няма нищо специално. Тези два файла, тези два класа, не им обръщате внимание, няма да ги използваме в момента. Така че, все пак да си дадем някаква цел, какво да направим, да кажем, че пишем някакво приложение, което е свързано с книги по някакъв начин и взимаме някакъв списък с книги от интернет. Искаме тези книги да ви покажем в лист с тяхното име, примерно, и ISBN номер. Така че дали ще от база данни, дали ще от интернет, няма никакво значение. Така че първото нещо, което ще трябва да направим, е да създадем един клас, който ще окръстим Book, който всъщност ще представлява самия обект книга, защото това е начинът, по който се пише в обектно-ориентираното програмиране, не само в Java. Трябва да имаме клас, който да представя нещата, с които работим. Така че ще направим един private string, примерно name, и private string ISBN. Може да сложим колкото си искаме такива неща, може и по-късно, може и сега, но за примера в момента това е достатъчно. Така че нека да сложим Getter и Setter и имаме съответния клас, който представлява съответната книга. Сега, второто нещо, което ни интересува, е да създадем лейаута, който ще описва как тази информация трябва да бъде показана в лист вюто. Така че това е един най-обикновен лейаут, нищо специфично. Той е XML, т.е. андроидски XML layout. Аз ще избера Linear layout, но тук може да избираме всичко, което принципно е валидно за layoutите. И нека да му сложа някакво име. Main list row book. Сега това е мой name convention. Не е задължително да използвате този name convention, но намерете някакъв ваш name convention, който трябва да, който винаги да използвате, за да може да се оправите. И казахме, че е Linear layout и нека да сложим два текста, един голям и един малък. Тук ще бъде всъщност текста с името на книгата, това всъщност ще бъде ISBN на книгата. И нека да им сложа някакви ID-та. Това е най-обикновен лейаут, пак ви казвам. Това е най-обикновен лейаут. Нищо специфично няма тук. TextView Book Row Name и второто ID ще бъде Row ISBN. Така, значи имаме класа книга, имаме лейаута, който ще се използва в съответното view. Нека да направим всъщност един списък с книги, които ще използваме от тук нататък и всъщност в какво да ги сложим. Ние можем да сложим в много неща, но нека да ги сложим в един лист. Eclipse пак заби. Както казах, темперамент е. Ние от време на време му се случват някакви чудеси и като се опита човек да напише нещо, което го няма и тотално се шашва, защото аз искам да не използвам array list, а не list array. Който ще бъде от тип book, който ще бъде, се казва примерно books, е равно на new array list, така, и всъщност нека направим най-елементарното нещо, което може да направим int i равно на 1 и по-малко 5, примерно 10 да бъде и плюс плюс, и тук пишем, че book равно на new book е точка set name и
Извинявайте, че мукнах, просто по... имам голем затруднение да пиша и да говоря едновременно, не знам защо. И от... Така, всъщност това, което направихме, в един цикъл създаваме един... създаваме 5 книги, които им слагаме 5 имена, които всъщност ще представляват тези 5 книги. Дали са дошли от база данни, дали са дошли от интернет, няма значение. Най-добър... Общо взето практиката е такава, че независимо от къде са дошли, в един момент ние спираме, стигаме до един array list с книги, които представляват тези книги. Тези книги трябва да ги посочим някъде. Сега, ако тук сложим директно Array Adapter, както беше свързано с предишния урок, нещата няма да станат по една проста причина, че ние имаме един списък, който в себе си няма стрингове. Той има цели обекти. Той има обекта bulk. И общо взето стандартният Array Adapter по никакъв начин не знае как да работи с този обект bulk, защото той е проведен от нас, а въобще никой няма на идея как в крайна сметка да работи, кой метод, в смисъл коя стойност, примерно кое е име, името или ISBN-а, към кое текстово поле трябва да отида. Така че това, което трябва да направим в момента, е да създадем и наш собствен адаптер. Така че нека да създадем един нов клас, който ще го кръстя, как ще го кръстим, примерно, айде, bulk адаптер. Ще го кръстя и bulk адаптера ще трябва да наследи array адаптер и ще бъде с клас bulk, ще бъде с тип bulk, извинявайте, защото ще работим с книги. И в момента, в който това нещо го направим, трябва да изберем някой конструктор и всъщност конструктор, който ни интересува, е ето този. Сега, какво представлява този конструктор и всъщност какво трябва да правим с него? Какви са нещата, които се предават? Първото е контекст, то е ясно, контекстът винаги се предава. Второто, втори елемент е лейаута, който трябва да визуализира, т.е. адаптера с кой лейаут трябва да работи, т.е. с ето този лейаут, който създавахме преди малко. Третото нещо е списъка с книгите, с които трябва да работи адаптера. Всъщност, по този начин, когато го наследиме, трябва само да извикаме супер със съответните данни и общо взето сме готови с съответния адаптер с едно такова изключение, че ние трябва ръчно да започнем да контролираме създаването, попълването на ето това view. Защото вижте сега какво ще се случи. В един момент тук ще сложим адаптера, ще му пратим тези данни, ще се покаже лейаута, ще се покаже съответния list view и list view-то ще каже на адаптера, окей, дай ми първите 10 резултата, защото сега стартира. И тогава, понеже имаме този адаптер ще влезе, ще вземе първите 10 bulk обекта. Въпросът е, че той пак няма да знае от този bulk обект, какви данни да вземе и към кое view да ги сложи, към кое текстово поле или там, което сме решили. Така че това, което трябва да направим, е ние да реализираме съответната логика за пълнене на тези данни. Така че трябва да override-неме един метод, който се казва get view. Да, ето get view. Ето този метод. Този метод, за разлика от другите, които оверайдваме, не трябва да вика супер. В никакъв случай не трябва да вика супер, защото ще стане беля. Това нещо трябва да върне view. Значи това нещо трябва да върне ето този layout, ето това нещо. В смисъл, попълнени данни, рендирано, готово за използване. Тоест, всичко, което ще е свързано с попълването на данни в ето това view, което ще представлява един ред от съответния list view, трябва да се свърши ето тук. Така че първата задача, която трябва да направим, е да вземем ето този XML и да го обърнем в Java обект, за да може, използвайки Java методите, да сменим това large text, small text с съответните стойности, които принципно трябва да бъдат, нали, като име на книга и ISBN. Сега, този процес на взимане на XML, независимо дали е за layout, дали е за preference, дали е за setting, за string или каквото и да е било, се нарича инфлация. И има един обект, който се нарича inflator. И има един специфичен обект, който се нарича layout inflator, който ни позволява да вземем XML-а и да го превърнем към нещо, което Java разбира, т.е. към Java обект. Така че, викаме си layout inflator, това си е един такъв обект, ще го кръстя inflator, и взимането му е малко пипкаво, защото layout inflator е част от activity-то. Ние, за да може да вземем layout inflator, ние трябва да имаме достъп до activity. Но въпросът е, че това нещо в момента, общо взето няма откъде да вземе activity, това е самостоятелен клас. Въпросът е, че когато ние го извикваме от тук, ние ще подадем това activity на този адаптер и в крайна сметка оттам ще може да вземе съответния елемент. Така че, ние ще подадем activity-то ето тук, като контекст.
Така че това нещо на нас не е необходимо в момента да го направим като свойство. И ще го кръстим private context. Отново започна да се чуди Eclipse, извиняйте, с което вече private context, правилно context. И това, което трябва да направим тук е this context е равно на context. И тук сега трябва да направим няколко каста, между другото. Трябва да кажем, че всъщност, че това е activity на контекст, за да може метода getLayoutInflator да ни бъде наличен. В смисъл цялото нещо, цялата тази вратка, която правим, защото тук, в крайна сметка, подаваме контекст, който принципно е activity. Контекст е част от activity, в смисъл, принципно това нещо може да го подаваме. Но тук трябва да каснем, за да може Java да бъде щастлива и да не дава поне грешки, нали, по време на compile time или така нататък, за да може да тръгне цялата работа. Но резултатът от цялото това нещо е, че метода inflator, т.е. е това нещо inflator, държи в себе си цялата тази необходима информация, как да се докопа до съответния XML и как да го превърне в Java обект. Сега това, което трябва да направим респективно, е да извършим тази процедура. И резултатът от инфлацията, от инфлейтването винаги е view, между другото. Така че правим едно view, което ще го кръсти URL, което ще бъде равно на inflator. И естествено метода се казва inflate, колко логично. И това, което трябва да подадем в момента, е ресурса. Ето този ресурс, който искаме да направим инфлация. Тоест, ето това нещо. Сега, това нещо ние го подаваме като ID, в смисъл ние го подаваме като ресурс ID. Така че просто трябва да вземем това нещо и да го сложим ето тук. Така че най-лесният начин да го направим. Private integer layout ID. И тук казвам, че layout ID е равно на text view resource ID. Така че тук взимам layout ID, слагам layout ID-то и понеже сега тук няма да влизам в детали чак толкова, но може да правим комбинация от layout и да вграждаме и така нататък, има и такива неща наречени parent-и и така нататък, трябва да подадем parent. Всъщност това, което ни интересува, ето този parent, който е дошъл тук, да го сложим тук. Да не влизаме в детали, че наистина може би ще ви объркам. Но става въпрос, че може да има родителски лейаут, към който трябва да го сложим и всякакви такива чудеси. Така че, окей, сега в момента role, ето това нещо, представлява ето този целия лейаут. Тоест, ние вече може да се докопаме до това, до това и до всички неща, които са налични тук и да ги използваме. И нека всъщност да се докопаме до, примерно, до ето това. Text view, book, role, name. За да може да сложим съответното име на съответната книга. Сега, принципно, знаете, че когато се опитваме да достъпим някакъв такъв елемент, ние имаме RID, ето това нещо, и използвайки Find View by ID, може да се достъпим до него. Тук ще използваме същото нещо, само че с една малка разлика, ние ще търсиме съответния елемент само в точно определено view. Какво имам предвид? Нека да направим едно text view, tvName, което ще бъде равно на role, което е целен лейаут, find view by ID, r.id и съответното име. Сега, разликата на цялата тази работа, нека да го каснем само секунда, разликата между писането на това, т.е. row find view by ID и само find view by ID е, че в този случай ще получим резултат единствено и само с ID, което се намира в съответното view. А ако използваме само Find View by ID, Android общо взето, първо, че няма да получим достъп, защото не сме в този контекст, но става въпрос, че по този начин Android ще търси навсякъде. А тук изрично му казваме къде да търси. Едно, че получаваме контекст, едно, че му казваме къде точно трябва да търси. Така че, ако искате да се докопате до елемент точно в точно определено view, това е начинът. Съответното view, съответния layout, има съответния метод Find View by ID. Така че сега в момента имаме TextViewName, което представлява ето това TextView. И това, което в момента трябва да направим, е да сложим съответната стойност вътре и да върнем съответния role, което е view, защото това изисква метода. Така, това, което може да направим и трябва да направим tvName, setText, текст така, и сега трябва да вземем текста от обекта book. Сега, обекта book, списъка се намира ето тук в Objects. Тоест, ние трябва от този Objects, който е лист,
да вземем точно определен обект на точно определена позиция и от него да извикаме точно определен метод. Значи ние обектите ги имаме. Имаме позицията, така че от този обект трябва да вземем тази позиция и вече да вземем метода getName. Само че тези обекти не са налични тук, защото общо взето не сме ги сложили. Така че нека да направим следното нещо. Ще и кръстя дата. Ай така, защо пак не. Дата е равно на objects. И това, което правим в момента, казваме data.get, което означава getPosition, но на тази позиция getName, и всъщност това е всичко, което трябва да направим. И в момента, в този ред, ние направихме инфлация на този ред, на този layout, намерихме съответното TextView, взехме съответния точно определен обект от всичките налични и попълнихме съответната стоеност. И сега, ако изпълним този код в момента, нищо няма да се случи, защото тук в Main Activity не сме направили абсолютно нищо. В смисъл, нито сме сложили адаптери, не сме сложили абсолютно нищо. Така че, ако сте гледали предишния урок, ние наследяхме List Activity. Сега, нарочно, тук в този урок няма да наследяваме List Activity, а ще наследим и Activity. Когато се наследим и Activity и тук съответното ни ID на съответното ListView, не у нас специфичното, което ви показах, трябва да направим следното нещо. Първо трябва да се докопваме до ето това ListView, което всъщност не е никак сложно, защото ListView-то е един най-обикновен компонент, както абсолютно всичките ListView, и него може да го вземем с FindViewById r.id ListMain. И да, трябва да го касне. След като имаме ListView-то на съответното ListView, трябва да му сложим адаптер. Ама преди да му сложим адаптера, нека да направим нов адаптер, и той се казва Book Adapter. Адаптер е равно на New Book Adapter. И така, Book Adapter има нужда от три неща. Първото е контекста. Само че ние имаме нужда не от контекста, ние имаме нужда от активитито. Така че просто ще подам this. Второто е идентификатор на съответния layout, на ето този layout. Тоест нас не интересува main list road books. И третото е списъка с елементите, които трябва да визуализира. Това ето този books. И след това казваме list view set adapter. И даваме името на, и даваме съответния обект адаптер. И сега, ако изпълним съответния код, би трябвало всичко да сработи. Но по законите на Мърфи най-вероятно ще изтрещи жестоко, но нека да пробваме, докато не пробваме няма как да се разбере. И да, всъщност изтрещя жестоко, и причината да изтрещи е, всъщност няма си на представа, но нека да се опитаме да разберем. Така, fatal error, така, add view, layout param. Понякога разбирането какво точно се е объркало, какво точно се е случило, може да се окаже доста трудно. Is not supported in adapter view. Add view. Значи явно има някакъв проблем с адаптера. Add view не било поддържано. И всъщност мисля, че се сещам защо става цялата работа. Момент само. Да проверим дали е точно това. Извинявайте, но рисковете на живото предаване, както имаше една такава приказка. Да, точно за това се случи и си. Така, общо взето получихме абсолютно всичко, което трябва. Сега, какво е последното нещо? Последното е attach to root. Това е един много, много, много важен елемент, който общо взето, както виждате, ако не го използваме както трябва, стават големи боли. Ако не е зададен на false, ще се направи една... Самия layout ще бъде структуриран, самата инфлация ще даде до непредвидим резултат, до по-различен резултат, така че не може да се докопаме до това текст view, там нататък тръгват нещата като беля. Така че тук трябваше да бъде false. Извинявайте, за което просто го пропуснах като го писах, но нека да разгледаме сега какъв е резултата. Имаме title 1, title 2, title 3, title 4, т.е. ние създадахме 9 книги и ги имаме тук като списък. Ако тук, нали, имаме примерно списък от 50 книги, нали, тук ще се появи веднага списъка с 50 книги. Сега тук имаме title, тук обаче си остана small text. Причината да си остане small text е, че ние тук в съответния ни адаптер по никакъв начин не сме казали, че искаме да смениме
съответното име. Така че нека да окръстим ASBN. Role ASBN. И да кажем, че равно на дата get position.get ASBN. И всъщност, да видим сега, би трябвало това нещо да се получи. Да, имаме и правилните ISBN. И сега ще кажеш, добре, защо цялата тази хомология? Ами първо, защото вече работиме, предполагам вече сте се сетили, че когато работиме с такива наши обекти, ние можем да си правим тия обекти, каквото си искаме с тях. В смисъл, може да си имаме различни методи, които връщат колкото си искаме данни. Но най-голямото предимство, което получаваме, е, че в крайна сметка ние имаме пълен контрол по отношение на това как изглежда ето това нещо. Ако аз примерно реша тук да сложа един падинг, ама така генерално падинг, примерно от 20 dp и да кажа, че примерно текст color е примерно, нека да намерим някакъв, не знам въобще какво е това нещо. Е, това е другата идиотщина на Eclipse, между другото. Добре, Orange Dark. Така че когато тръгнем да правим такива промени, няма абсолютно никакъв проблем да си правим каквито си искаме промени по view-то, по layout-а, и както виждате, падинга започна да работи, title, смисъл, цветове. Това, понеже е най-обикновено view и нищо по никакъв начин не се различава, и тук може да се използваме relative layout, може да се използваме каквито си искаме layout-и, може да си постигнем какъвто си искаме ефект. И както виждате, не се занимаваме с scroll-ове, не се занимаваме с изчисления. На практика, буквално с десетина реда код, ние позволихме наш собствен обект, който е уникален за нашия, за нашето приложение, за нашия workflow и за нашите данни, да бъде четен от layout, който също е уникален за нашето приложение, върху, имайки пълен контрол и върху данни, и върху вюта. Също така, тъй като не трябва да използваме специфични ID-та, тук може да сложим няколко лист вюта и така нататък. Не е нужно да използваме лист activity, а да използваме стандартно activity. Така че това е силата на реализацията на адаптерите, защото адаптера се грижи за цялата сложност, този базов адаптер, който наследихме, Array адаптер, се грижи за цялата сложност. Имаме и други адаптери, а между другото има Base адаптер, ако имаме нужда от още по-голям контрол, защото в момента, примерно, взимането на позициите, взимането на бройката, всичките тези неща се контролират автоматично, но ако искаме контрол и върху това, може да слезем още по-надолу в наследяването, а и да наследиме, примерно, Base адаптер, може да слезем и по-надолу и така нататък, вече зависимо с какво ниво на контрол искаме. Но все пак, с няколко думи, какво се случва? Как го направихме това нещо? Първо създаваме един наш обект, който сме окръстили book, който държи всъщност структурата на данните. Стандартна практика във всеки обектно ориентиран език. Второто нещо, което правим, е създаваме някакъв масив. Сега, принципно това не е нужно да бъде масив, може да бъде някакъв друг вариант, но масивите са най-често срещаните, затова ви показах с ArrayList. От някъде го взимаме това нещо, от база данни, от интернет, няма значение, стигаме до един такъв масив. Създаваме наш собствен адаптер, който наследява ArrayAdapter и той получава контекст, за да може след това, т.е. не получава контекст, той получава activity, за да може в последствие да вземе get layout inflator-а. Получава кое view искаме да използваме, кое layout искаме да използваме, извинявам се, и го инфлейтваме с layout inflator и също така получава и списъка с обектите, с които трябва да работи. Всяко едно извикване на метода get view ще съдържа в себе си позицията, кой точно елемент в момента от този масив, който сме подали, ще бъде реализиран. Така че, използвайки getPosition, взимаме съответния елемент, попълваме съответните данни и това е. И задължително трябва да върнем съответното view, защото това е изискване на съответния метод. Сладкото нещо на това е, че може да имаме няколко лейаута подобни. Тук, ако сменим този лейаут с някакъв друг лейаут, който има същите ID-та на текстовите полета, но примерно падингите са различни, въобще цялото разположение е различно. Единственото изискване е ID-тата да отговарят, за да може ето този код всъщност да ги намери. Тук може програмно да определяме различни лейаути, които буквално в фронтайм да бъдат сменени и използвани. Така че това е много голяма сила. Така че това е общо взето цялата идея покрай адаптерите. Няма абсолютно нищо сложно, докато общо взето не сванете момента, че трябва задължително ние ръчно първо да надуеме, да направим инфлейт на този лейаут, да налееме данните и да върнем готовия резултат обратно и да оставим Array адаптера да се занимава с цялото нещо, с визуализация и така нататък. Ние просто трябва ръчно да подадеме данните. И тук всъщност става магията, където адаптера закача
конкретното view, което сме направили, с конкретните данни, които използваме. Това е, ето тук е цялата магия. Другото е просто код за закачане. Така че мисля, че това е достатъчно за този урок. Мисля, че нещата станаха доста ясни. Направете го няколко пъти. Гарантирам ви, че ще почнете да ги правите нещата буквално на изус. След това 20 реда код са. 20 реда код са. Виждате, че всъщност получаваме страхотна гъвкавост и страхотен контрол и управление. А също така, нищо, че сме с къстъм адаптер тук, ако искаме да сложим, примерно, нали, да слушаме за натискане на даден елемент, няма абсолютно никакъв проблем. В смисъл, тук може да си сложим и чекбоксчета, примерно, и след това да видим кои точно чекбоксове от съответния лист view са били натиснати и всякакви такива чудеси може да правим. И да си разширим и да си направим интерфейса колкото е удачен, колкото ни е необходим. И общо взето по начина, по който искаме. Така че, това е. Очакваме в следващите уроци. До скоро!